Подобренията не започват, когато всичко е готово. През четвъртото тримесечие Lean Champions продължи с посещение на място, там където се случват реалните промени. Подобренията не се отлагат, те се надграждат. Lean Champions работи в различни по мащаб и тип заводи. Форматът не налага модел. Той се адаптира към реалността. Независимо дали си голям или малък завод, важното е да не отлагаш подобренията. Подобрението не започва, когато всичко е готово. Започва, когато решиш да започнеш.